Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Страната се възстановява след няколкото дни проливни дъждове. Все още има селища без електричество, включително и в община Своге, където на места тока беше прекъснат още в петък. Заради придошлите реки на много места пътищата са затворени. Затворен е пътят Гоце Делчев до Спад, както и Хаджи Димово Блацка. Река Места подкопа основите на пътя за Гоце Делчев, а това доведе до нови ограничения по пътя Банско Гоце Делчев. Проходът Петрохан също е затворен. Новите случаи на коронавирус у нас са 535 при направени 7570 теста. Това означава, че положителните проби са 7% от всички изследвани. С PCR са установени 341 от инфектираните, а 194, прощавайте, с бърз антигенен тест. Намалява броят на пациентите, които се лекуват в болница. 3681, 348 от тях са в интензивни отделения. Излекувани са 3094 души, 70 са починали. През последното денонощие са вакцинирани 1258 души и така общият им брой стана 17038. Първата имунизация с ваксината срещу COVID-19, произведена от Модерна, ще бъде направена в болница Майчин дом в София днес. Пратка от ваксините на Модерна, 2400 дози пристигна вчера у нас. Всички дози ще бъдат разпределени в София. До края на месеца се чакат още 4000. У нас до сега са се вакцинирани 17038 души, както стана ясно. Всички те от първия етап на вакцинационния план, който обхваща медицински работници, фармацевти, стоматолози. Над 240 000 души са тези, които могат да се имунизират на този етап. В момента се подготвят списъците за втория етап. Той е насочен към социални работници, хората в домовете за възрастни и учители. И международните акценти в емисията. Доналд Тръмп стана първият президент в американската история, подложен на процедура по импинчмент два пъти. С 232 гласа за и 197 против, Камарата на представителите в Конгреса подкрепи инициативата по импинчмент. Тръмп е обвинен в подстрекаване към метеж по време на събитията в Капитолия миналата сряда. Тогава негови привърженици нахлуха в сградата на Конгреса, а по време на сблъсъците загинаха петима души. Започването на процедурата по отстраняване от длъжност на президента беше подкрепено и от 10 негови съпартийци. По време на импичмента през 2019 нито един републиканец не гласува за. Председателката на Долната камара Нанси Пелоси подписа обвинителния акт и заяви, че Доналд Тръмп е опасен за страната и трябва да бъде отстранен от поста си. Не е известно кога документът ще бъде внесен в Сената. Оттам обаче заявиха, че дори да получат обвинителния акт, няма да започнат процес срещу Тръмп преди Джо Байден да встъпи в длъжност на 20 януари. Междувременно в профила на Белия дом беше публикувано обращение на Доналд Тръмп, в което той призовава всички американци да се въздържат от насилие и нарушаване на закона. И още политика, правителствена криза в Италия. Матео Ренци оттегли подкрепата си от правителството на Джузепе Конте. Бившият премиер и настоящ лидер на Италия Вива, малкият коалиционен партньор обяви, че изтегля своите министри от кабинета. Оставки подадоха министрите на земеделието и на семейните въпроси. Повод за напрежението в крехката управляваща коалиция е националния план за икономическо възстановяване на страната след пандемията. Ренци е против сега одобрения бюджет, но и допълва, че би подкрепил друго предложение, а също и друг състав на правителството, включително отново с Конте като премиер. Протести и арести в Брюксел. Около 500 демонстранти се събраха тази нощ в белгийската столица след смъртта по време на ареста на 23-годишен младеж. Напрежението по време на шествието, което първоначално започна като мирно бдение, се покачи и се стигна до сблъсъци между протестиращите и полицията. Демонстрантите са започнали да чупят витрини на магазини, има и подпалени автомобили. Арестът на починалия младеж е станал в събота, като според бългийски медии, само час след задържането му е констатиран на неговата смърт. В момента тече разследване, което ще изяснява при какви обстоятелства е починал и дали става дума за полицейско насилие.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. На финала на емисията даваме думата на Павлета Терзийска, за да ни каже какво ще е времето до края на седмицата. За съжаление, до края на седмицата температурите още ще се понижат. Днес максималните ще са между 0 и 5 градуса, но към края на седмицата вече и дневните ще се задържат под нулата. Дали ще вали? Вижте сега в прогнозата.